Здравейте, приятели! Днес ще ви показвам как да си направите зимен грим. Първото нещо, което трябва да си сложите е от този крем, който има 10% алоe вера. И го разтърквате с биони блендъра. Следващото нещо, което трябва да си сложите е от тази спирална на Maybelline. Следващото нещо, което трябва да си сложите е ето от това лилаво червило. Следващото нещо, което трябва да си сложите е ето този гланц. След това трябва да си сложите от ето това червило. Извинете ме, като се забавих. Следващото нещо, което трябва да си сложите е ето това нещо под очите. И го разтрупвате и блендъра. Ето. Следващото нещо, тръгваме към сенките. Трябва да си сложите под очите ето това, ето този. И догоре върху очите трябва да си сложите ето от този бял цвят. Така, следващото, ето така, слагаме на другото око. Така. Така.
Ето, много е хубав този цвят. И то много хубав. Много ми е харесало. По принцип, когато е било зима, аз съм си слагала този грим. И е много хубав. След това трябва да вземете от този и да си сложите тук. Така. Сега на другото око. И почти сме готови. И трябва за последно да си сложите от този, който е най-използван. Ето тук. Така. Ето вижте, ето по този начин, ето така. Трябва да имате някакъв цвят, който е много розов, ама прекалено розов, като моя, за да може да се вижда. Така. Отгоре върху бялото слага само малко такова, където ви казах, розово. Ето така. И ако не ви е достатъчно тук за това, си дослагате още от черния цвят. А пък на веждите трябва да си сложа до пак този. Така, ето по този начин изглежда. Дано това видео да ви е харесало. Абонирайте се за канала и натиснете лайк бутона. Чао от мен!